Лаборатория! Лаборатория! Весела Кунчева, няма както това е. Ние сме колбите. Така е, да. Имаме една прекрасна тема безкрайност. Всички заедно я търсим. Търсим чрез тела, чрез техника, чрез всичко и заедно наистина правим някакви чудеса. Начална вибрация. Процесът като цяло е много вълнуващ, защото безкрайността е във възможностите. Реално раждаме неща, които не сме предположили, че могат да се случат и когато се случат, наградата е, мисля, за всички доста така добра. Аз имам чувството, че всички влизаме в абсолютно безсъзнание и инстинктивно каквото ни дойде подсъзнателно, като звуци, като движения, като думи и чувства, това изкарваме и става много интересно. Става магия. Става магия. Всеки ден не знаеш какво те очаква и това прави процеса супер интересен. Работим с изцяло нови изразни средства и просто си играем с тях и те ни подават нещо, което ни вкарва в тотално нова посока и се справяме с трудностите, когато дойдат и както можем. И ги използваме в наша полза и просто се опитваме някакси да се справим с това нещо, като за сега изглежда по-голямо от нас, защото не можем тотално да го контролираме. Само да го превземем. Няма как технологията да измести никога живия театър, но това е просто един нов метод, който можем да опитаме. Ще разберем проба грешка или дали реално работи в днешно време. А дали технологията няма да измести живия театър? Стига. За сега просто се радваме, че ни позволява да открием един нов свят, който е непознат за нас. Безкрайно. Безкрайно. Безкрайно.